България вървя по земята от 13 века. Сях и жънах тази земя край Балкана. Думите ми са ясни и чисти, като пирински върхове. Песните ми са звънливи, като рилски ручей. Аз съм България. Обичайте ме за отрудените ми длани и мирното ми небе. Вярвайте ми, помнете ме и ме носете в песните си. Родино моя, моя волна птица, ти стигаш непристъпни върхове. За нас една ще бъдеш само, за топъл отдих, бащиния кът. Отечество любезно, как хубаво си ти, как чудно се синее небето ти безкрайно, как твоите картини меняват се омайно. При всеки поглед нови и по-нови красоти, тук весели долини, там планини гиганти, земята пълна цвете, небето с брилянти. Отечество любезно, как хубаво си ти, коя земя от теб е по-пъстра, по-богата и кой има сила твоите картини да забрави. Ти рай си, да! Моя българска родна земя, на където да погледна, на където да се вслушам, се звънки песни слушам. Българско дете, с моя край се аз гордея. Златно жито тук расте, стара планина си не е. Хубава е стара планина, нейните скали, вековни гори, тучни ливади и бистри потоци. Вдъхновяват и привличат, а подножието на Ботев връх е разположен град Априлци. Той е рядко красив град, запазил традициите от миналото. От векове в Априлци се съхраняват занаятите – бакърджийство, тюфекчийство, плитачество, такачество, сарачество и други. Тези занаяти са се предавали по наследство от поколение на поколение, от баща на син, от майка на дъщеря. Не е имало учебници, по което да се изучава едно или друго умение. Основно средство за предаване на информацията и тайната на занаята е било личното посвещение от майстор към чирак. Обучението е започвало още от ранна детска възраст.
Това е нашата възраст на децата от фолклорните групи. Априлски звънчета и балкански букет към Средно училище Васил Левски, град Априлци. Добър ден, деца! Добре дошли! Заповядайте, влизайте, влизайте! Влизайте, ей така, настанявайте се по-нататък, минете, да има място за всички. Заповядайте. Я да видим сега тук, който не може да седне отгоре. Ето възглавнички на земята. Ето. Вземи възглавничката. Ето още. Я да видим за кого няма още. Всички ли се настанихте? Да. Добре дошли сега. Добре заварили. Нашата разходка започва от работилницата на Милка Йонкова. Тя ще ни разкаже и покаже тайните на занаята плетачество. На правилното място сте дошли, дечица. Аз много обичам да плета. Баба, моята баба, която почина на 100 години, ми е научила да плета. Това за мен стана ежедневие. Когато работя навънка, в градината и седна да си почивам, си вземам плетката, защото работя с огромно желание и удоволствие. Питайте, момиченца, да знам откъде да започна, защото много неща мога да ви кажа и да ви разкажа. И да ви покажа. Труден ли е занаята плетачество? И труден, и лесен, и приятен. Може така да се каже, защото труден, докато се научите. Но когато човек има желание, всичко може да се постигне с желание и упоритост. Аз съм се научила да плета от моята баба, която почина на 100 години. Мога да плета, сега вече това е по-съвременно на обръч. На два шиша, на пет игли, на една кука. Така че тук сме поставили много, сме изложили много неща. Това пред нас е плетено на пет куки. Трудно е. Трудно е. Докато свикне човек, трудно е. Няма защо да ви казвам, че е много лесно. Но след като желаете, може да се научите. Вашите баби плетат ли? Да. А мамите? Да. Всички да. Браво, браво. Значи от вас трябва да има някой да може да плете. Да. А, тук малко са отговорите. Значи, в плетачеството трябва, наистина ви казах, най-напред желание. Използват се прежди, които се боядисвали бабите от природата. Природни багрила се казват. Това са билки, варили са ги по различни начини, за да стане желания цвят, който искат да използват. Те са използвали предимно вълнена прежда, която се преде от вълната. След това се пресуква в зависимост колко дебело искат. Плетат се чорапи, плетат се терлици, плетат се покривки за легла, плетат се жикети, фанели, елечета. Всичко се плете. Ами какви по-точно материали се използват за този занаят? Ами това тук в момента е по-изкуствено, но иначе се използват вълнени прежди, предимно вълнени прежди. Ето това чорапче тук, например. Червено е, багрено е, сега вече е изкуствено, не е от тези багрила. Когато се багри преждата, се варят билките и се поставя преждата, потапя се във водата, стои определено време във водата, за да може да се добие желания цвят. Или повече, или по-малко стои във водата, в боята фактически, която се получава. След това трябва да изсъхне, навива се на мотовилка, да може да се опъне, ако не е изпъната, защото както се е прели, така я пускат на гранчета, пак си я навият на кълбо, после на мотовилката и след това наново като изсъхне, се навива на кълбо, за да може да се плете. Пресуква се, използва се пресуквало. Тук нямаме, за съжаление, да ви кажа какво е пресуквало или вретено по-голямо. След като
е готова вече за самото плетене. Билките са различни. И орехова шума се използва, използва се и люспите на червения лук. Също се използват различни, които и зеленика се казва, не знам как го казвате вие, но аз го знам зеленика, което и през зимата растение си е зелено. Когато го сварят и то става, и са различни цветове, комбинират ги, за да се получи жълто-синьо. Удовлетворява ли ви занаята плетачество? С огромно удоволствие плетах. И ето това е моята подвижна работилница. Вътре има ножички, куки, кълбенца, всичко. Вземам кошничката и сядам. Да си почивам, естествено. Покажете ни как се плете. Кой от вас каза, че може да плете? И аз сега да видим. Искаш ли да ти заплета, за да можеш да покажеш и ти издовременно, както плета и аз? Добре. Айде сега тук ще вземем малко. Така. Ето две малки куки ще вземем. Можеш ли да заплиташ? Учили ли са така? Точно да почна. Е, сега ще ви покажем и как се заплита. Можете ли да виждате? Да. Така. Ето сега. Така. Така се завърта. И на пръщи. Това е най-лесното първо заплитане, което и мен са ми учили. Така. Виждаш ли? Става клубче. Да. Така. Така. Малко ще заплетем, за да видим какво можеш. Ето го. Така. Ай. Сега. Минаваме първия ред. Виждате ли? Да. Ето сега. Първия ред ще го мини. Аз ще и покажа така. Защото малко по-труден е да не ги изпусни и после ще ти дам на тебе. Така. Те са малко клубчетата. Малко ще бъде. Моята баба ме учеше най-напред. Ето. Сега ти. Моята баба ме учеше да плита най-напред повеска. Знаете ли какво е повеска? Повеската, това е една тънка, широка, такава по-тънка лента, дълга, с която се връзва каделята, вълната за хурката. Знаете ли хурка и каделя какво? Да. Виждали сте? Добре, браво. Така? Браво. Браво. Друг иска ли да опита? Я да видим. Ето сега. Нека тя да мине и ще видим сега. Браво. Много добре. Ей, бабата е учила? Да. Браво. Или мама? Баба. Добре. Тя мама после други. Добре. Полека. Не се притеснявам. Трудничко е, да, най-напред е много трудничко, но който има желание, ще успее. Така. Точно така. Така. Благодаря. Ето, заповядай. Благодаря. Айде. Браво! Я да видим какво имаме друго тук в работилницата подвижна. Тук мога да ви покажа и по-интересно. Сега, тези чорапки, дето ги извадихме, не са дозавършени, пъстри чорапки. Сега тук с куката сме го събрали кончето, да не се разплете, след като се свърши. Нали, се завърши плетката, тук трябва да се прибере това нещо, кончето накрая и да се среже, защото ще се разплете. Ето, така. Сега тук, ето това не е дозавършено. Става ли? Става. Помощ? Браво. Браво на момичето. Така. Сега тук има една кука. И ще го завършим. Ето така се прави другото чорапче. Виждате ли? Ето така се подпъхва. Така. За да не се разплете, защото е оставено накрая. Готово. Ето сега ще го отрежем него. Така. Сега, това чорапче може да бъде наплетено тук по краят, за да бъде още по-красиво. По-пъстро и по-красиво. Ще му сложим бяло.
Сега, да се наплете, го започвам аз тук накрая, защото после по-не се вижда как е завършено. Ето, тук на една кука. Става, нали? Да. А кой може да плете на една кука? А, тук вече е по-трудно. Добре, аз ви показвам само. Затова ви казах, че плетачеството е занаят, който дълго време се учи, защото нещата са различни. И с различни уреди се плете. С различни куки, с една, с пет. Охо, ти ще изкараш повестката. Браво, браво на момичето. Ето как става. Виждате ли? Да. Харесва ли ви? Да. Благодаря. Сега, тук ще ви покажа нещо, което е по-съвременно и по-интересно. Него няма да плетем, защото няма да имаме време. Така. Много е красиво. Това е плетено на една кука. И е направено, правя и кукли. Ето, не е дозавършена. Виждате? Да. И става много хубав. Ето, не е дозавършена, защото не е, няма очички още. Харесва ми, нали? Да. Ето за това трябва голямо желание и упоритост, за да се научите. Постана с чорапче. И ти хареса, май, а? Браво! За пет куки, което е плетено тук. Тази покривка е плетена на пет куки. Това се плете по специална схема. Написана е и всеки ред е различен. Ако пропуснеш някой бримка или наметка се казва, значи ти се губи модела. Там е по-сложно. Това е основата, което ви показах сега тук, като заплетохме червеното. Фактически най-простото. Най-обикновеното. Точно така. Другите неща вече са по-сложни и се учат в процес, ако има желание и упоритост. Защото, както казваше баба, аз те уча да ходиш, а ти се научи да танцуваш. А има ли някакви специални видове шишове за тази, за различните плетки? Има, да. Дебелината е различна. Според преждата. Защото вие видяхте тук, аз ги извадих, има и по-тънки, има и по-дебели, има и по-къси, има и по-дълги. Тези куки са шишови, ние така им казвахме, вече по-съвременно куки му казват, но то няма фактически кука тук, а си е шишови. Това е за пет, където се плетат чорапи, терлици. Тези. Също се заплита и това до някъде и после се прехвърля на по-дълги шишови. Това е за пет. А иначе аз плета на обръч, защото ето, тази прежда е по-тънка и обръчът е по-тъничък. Има номера. Различни номера вече, което е по-добре. А някога куките са ги правили от обикновен на тел. И на отпред на върха са закривявани, за да може да им е по-лесно, когато се учат, защото видя колко по-трудно ти е да извадиш обратно преждата от бримката. С кука е по-лесно. С куката е по-лесно, точно така. И с кука, където се плете на една кука, също е по-лесно, защото има кукичка. Отпред и по-лесно се вади преждата. А как се правят самите шарки? Ами шарките, това е вече, то ти идва отвътре. В смисъл, ако си в по-добро настроение, примерно чорапките излизат по-пъстри. По-усмихнати, баба казваше. А когато ти е по-тъжно, зависи от преждата, зависи от цветовете, които имаш, за да се получи шарката. Както самата плетачка си прецени. Вече това е и до прежда какво имаш, и до вкус. Можеш и с два цвята да го отцветиш, можеш и с три да го прешариш. Благодарим много за това, което ни разказахте и показахте. И аз ви благодаря, деца, че предпочетохте мене. Пожелавам ви да бъдете упорити, защото тези занаяти изчезват. Просто пазете ги, защото вие пазите не само занаятите, вие пазите и българския фолклор.
Според мен и според всички други останали, сигурно, научихме много полезни неща, които сигурно ще ни помогнат да запазим един вид българското в себе си. И българското не само да го запазите, вие трябва да го пазите, съхранявате и да го предадете на вашите деца, непременно. Бъдете упорити и научете повече. Ако наистина ви е било интересно много, попитайте бабите. А иначе, когато имате желание и възможност, също можете да дойдете при мене. С удоволствие ще ви посрещна и ще ви покажа. Сега искам да ви покажа, там съм подредила някои неща, макар и малко, кое е на една кука, кое е на пет, кое е на две, за да ви по-интересно. Видях тук, че гледат и това нещо най-напред. Наистина е много красиво. Аз ще отида там сега и да ви покажа. Който иска да ме попита, което е по-интересно. Това розовото първото е на една кука. Да. Другото, трите така са на една кука. Това са рокличките, да, които ви показах. Това е на пет, двете покривки. Тази вишневата и бялата голямата. Това, което го държите, е на пет, на обръч голям и става много красива покривка. Терличките на пет също се плетат. Шарени чорапи, които вие също сте обути. Всички имате шарени чорапки. Това са мъжки чорапи. Това. И това са терлички също на пет. Мъжки чорапи, вълнени, тук също. Това се вкатяват два цвята. Сиво, тук в момента е кафяво и бяло, защото едното е по-тънко и за да станат чорапите по-дебели. И това му казвам и меланж. Меланшъл, естествено. А на колко куки го плетете? Това е на пет. Всичкото тук е на пет. Също покривката тази, не, тази е на една кука червената, а оттатък бялата е на пет. Всичко е на пет тук. Няма на... А, това... Да, всичко е на пет. А оранжевата? Оранжевата също е на една кука. Там, в другия край са на една кука. Оранжевата, розовата... А ето тези, както ни показахте, където се втъкава ли? Точно така. Това не се втъкава, това се наплита, се казва. Останало пак малко преза и да стане малко... Да не е едноцветно, така малко да се поосвежи. Рокличките, да. На куклите рокличките също са на една кука. А вие ли сте плели всичко това? Да. Всичко това, да. А колко горе-долу време ви отнема, примерно за едни чорапи да оплетете? В зависимост колко пъти сядам да плетам. Но през зимата обикновено за един ден това мога да го оплета. А такава рокличка колко време ви отнема? Еми тази рокличка поне час, час и половина. На една кука. Това е на една кука. Всичко е много красиво тук. Много ви благодаря. Пак да дойдете. Разбира се. Thank you.
се в работилницата на Милка Йонкова, която ще ни разкаже и покаже за занаятата качество. Но преди това аз ще разкажа какво знам за този занаят. Такачеството е един от най-старите български занаяти. Преди много години всички жени са можели да предат, плетат и такат. За суровини са използвали вълна от овцете. Сърце и много търпение е трябвало, за да се изработят китеник, халище или черга. Многообразието от различни тъкани е довело до различни станове и техниките на такане. А сега Леля Милка ще ни разкаже за този занаят. Добре дошли при мен, деца, отново. Добре заварили. Радвам се, че отново сте при мене, че се интересувате от занаятите, които вече така са на изчезване. Сега се намираме пред ръчен стан. Както каза тази малка сладорана до мене, такачество е стар занаят и не малко жени, а почти всички жени са можели да такат, да предат, което е в основата на такачеството. Наистина вълната минава през голяма обработка, така да се каже. Стригане от овцете, след това се пере, след това се разчепва. Има едни специални дараци, които са така набодени зъби, това са ръчни дараци, където се разчепва. По този начин се хваща вълната и се разчепва. След това се влачи на дараци. Но едно време, някога, такива дараци, аз не знам дали е имало, машинни и всичко е на ръка и се прави каделя, която се слага на хурка. Знаете какво е хурка? Преде се с вретеното, след това се присуква да стане по-дебела преждата, след това се боядисва, ако иска да бъде шарен губера, китеника, каквото и да е, или чергите, които виждате тук зад вас, за да си направят жените цвета, който имат желание да вложат в чергата. След това вече самия стан се снове. Работи се на памучна основа. Това бялото се казва памучна основа, върху което се изработва вече с вътък. Това е вътъка. Като устройство на стана, това се казва основно кръсно. Отзад, където е навита бялата прежда. Това е основно крусно. Това са нищелки. Това са кученца. Така се казва, където се управляват мишките. Отдолу под стана има едни крачета. Вижте сега как се прави различна, това се казва оста, начин на нишките на приплитане, за да може да се вкара сувалката и да се получи платното. Това крусно се казва платняно крусно, защото се навива готовия плат. Разбрахте ли до тук? Да! Сега, тук натискаме тези крачета. Ето, а това е сувалката. Забравих да ви кажа. Това е сувалката, която се прекарва през устата на стана, на основата. А това се казва масур. По-съвременно шпула му казват, но това си е масур, както казват нашите баби, на който е навит вътъка. Ето сувалката, вдяната е и така се изнизва. Сега, натискат се отдолу тези крачета и се отваря уста. Ето, виждате ли тук, които са по-близко? Вижте как се образува. Значи, тук има едно конче, ще го прекарам и него. Когато остане съвсем малко и не може от масура да излезе преждата, по този начин се прикарва. Ето, подава се, едната ръка влиза тук, ето през устата, минава това. Тук се гледа да не се опъни, ето тук накрая, защото ще свие плата и ще стане криво, няма да е красиво, просто не може. Ето тук сега продължава нататък, докато излезе до другия край. Ето. Но краката си удобно са разстъпила и не ги пускам. Ето сега така се прикарва и се прави. След това, това се казва бърдо. Удря се с него, за да се прикара вътък. Това нещо. Преждата да се прикара.
След това се пристъпва отдолу, вижте къде са ми краката, се сменя устата, се казва. Ето, тук краката където са. Виждате ли? Сега други нищелки се вдигат и се отваря и се получава кръстоска. Ето, който е по-близко го вижда, нали? Да. Ето, вижте сега как се натиснала през. Ето. Сега ще я допрекарам и тази нишка пак, за да ни я оставим така да се къса, защото винаги трябва да се икономисва преждата. Може да се случи така, че да сте боядисали такова количество, което си мислите, че ще ви стигне, а после като я изразходвате неправомерно, просто ни я икономисвате да не стигне и да не можете да боядисате абсолютно същия цвят. Преждата също се боядисва с багрела, естествени багрела. Айде, сега ще сложим. Естествени багрела, сменяме отново краката. Естествени багрела с билки и по същия начин, както и при плетачество. Ето сега слагаме сувалката, вече тръгваме с сувалката. Така, тя се прикарва. Това са обикновени нищелки, които са също плетени и са от канап. Канапени нищелки от конци. Не са от метал. И сега прекарваме сувалката пак през устата с преждата. Ето така. Виждате ли всички? Да. Интересно ли ви? Да. Колко от вас са сядали на стана да тъкат? Има ли някой да е такал на стан? Не. Ами, защото вече трудно се намира това нещо. Ето, вижте сега. Тук, когато се започва, ето нишката къде се прикарва, с тази ръка се издърпва и тук се поставя на края. По този начин се тъкат черките. Сега, за да тъчем китеник, трябва да се стъпи на всичките крака и да се изравни основата, да няма уста. Да бъдат нишките в една права линия. Преждата се нарязва на такива китчета. Това е кит. Ето. И се прави с тази прежда се правят китеницата. Ето това за вас е китеник. Бялото е китеник. Хващат се две така, хващат се по 6 нишки. Така, прикарва се преждата по този начин над тях и после четирите крайчета трябва да влезат между двете. Айде, кой ще опита сега? Видяхте ли пак да покажа? Искаш да опиташ? Айде сега хвани тук сега. Ето хвани тези двете. Така, сега така слагаш отгоре, трябва да ги разделиш мъничко. Така, държи. И така, двете да влезат. Аз ето така ги правя. Сега. Виж пак това да покажа. Така, ето. И така. Виж къде ги хващам и ги изкарвам. Айде опитай. Близко. Има ли тук яко още един? Айде опитай, опитай. Айде едничко да вържиш. Е така. Така. Добре, както ти е удобно. Точно. Точно. Не. Отгоре трябва да излезат миличко. От тук. Отдолу и да се покажат отгоре. Защото ти както... вземи друго. Защото както го вързаш, те ще да отиде отдолу. Разбираш ли? Да. Така го прикарай между нишките, че да излезе отдолу. Точно така. Сега ги хващаш двете от отдолу. Така. Обратно. Отдолу. А, така. Завърти го под двете. А, така. Ето, получи се. Видя ли? Разбра ли как се прави? Видяхте ли? Иска ли някой да опита друг? Ламина? Айде тук на краечето. Просто да видите как е начинът. Ти видя ли оттам? Ето така. Ами горе, долу. Ето. И сега показвам пак. Ето ги нишките така. Разделяш ги. Така. Хващаш това. И така трябва да излезат от тук. Айде опитай. Хващай. Покажи ми се едно китче. Значи се тъкат и не само от вълна, тази шарената отзад, кафяво и сиво, се казва козяк.
Това е тъкано от козина. Не е само вълна да се използва в тъкачеството. Използва се и козина и му викат козек. Много боцка, както видяхте, който да се облегна. И при чергите, при китениците също трябва да работи фантазията на жената, как иска да направи самата шапка. Също така съвременните станове, които са използвани, са и за чипровски килим. Тъче са по съвсем различен начин, трябва да ви го покажа. То си е по цвят, с много прежди, там са навързани на кълбенца, на отделни и такова. Кълбета и се прикарват през устата едното, после другото, за да се получи фигура. Който има желание, намира начин, казах, да се научи. Някой нещо да пита? А труден ли е занаята тъкачество? Така както показах, как ти се струва? И не е много лесен. Да, не е лесен, защото много неща има, но това са основните неща, които ви казах тук за устройството на стана, за начина, по който се работи. А какви по-точно материали ни трябват? Ами, памучно, това е за основата памучна прежда. Също се е прели на ръка от памук. А за самото изтъкаване, вече за самия вътък, са използвали вълна. И също казах и от това, от козиците, стригали са козите, козелите по-точно, те са имали повече вълна, има и козички, които имат повече козина, не и вълна. И също са го използвали. А вие обичате ли занаята тъкачество? Ами обичам. Аз съм от друго поколение, което обича всички, моята баба казваше, всички женски занаяти, въпреки че вече не е само женско и тъкачество и всичките професии. Има и мъже, но някога това е било вече само на жените. А ще ни покажете ли отново как се прави? Разбира се, стига да имате желание. Винаги сте добре дошли. Тя сега, айде да опиташ. Внимаваш, така трябва да мини през тази уста. Всичкото тук до края. Така, помага с другата ръчичка. Така. От тук, ето така. От тук натискаш, после от тук, докато излезе. Ти не можеш да стигнеш до отца, нашия... А, така. Видя ли начина сега как? Да. То, ето това е трудно, защото някой път, ето самия стан, както е поставен, не може да отвори и се спира сувалката. А по този начин са се правили плотовете за дрехите? Да, по същия начин, само че ширината на становете е била друга. И се използва също памучно или едно време са му казвали гръсти. Коноп са преработвали него, за да се изтъче платно за специално за ризите. Има и по-дебело, има и по-тънко. Там вече обработката е, те се засяват, после се бират, чукат се и по-сложна е обработката и по-трудоемко е, защото много по-бавно става. Много е тъничка преждата, вие виждате ризите и тази риза, с която съм облечена, също е такава. Имайте предвид колко време може да се тече. А какви украси могат да се направят на килимите и чергите? Ами на килимите и чергите според желанието на самата такачка. Могат да бъдат по-пъстри, могат да бъдат едноцветни. Китениците има различни модели. Също могат да бъдат едноцветни, могат да бъдат и шарени по модел. Има различни модели. Българска бродерия, царска корона, жълъди. Много са. Но това са за китеници вече. А вие сега... имате ли любима шарка? Не знам, всички са хубави. Всяка за нея си е много красива. Специално нямам. Нямам, всичко ми харесва, което го правя и го правя с удоволствие и огромно желание. Най-важно това, което го правиш, да го правиш с удоволствие, желание и да си доволен от постигнатия резултат. Това, когато видиш накрая, като го свалиш от стъна, да си доволен, че не ти е отишъл труда на празно. Много благодарим, че отново ни показахте един много полезен занаят. До нови срещи! До нови срещи, да! Винаги сте добре дошли, както и за стана, така и за тъкачеството. Ако имате желание, възможност винаги има.
И аз ви благодаря, че ме посетихте и че се интересувате. И продължете да бъдете все така добри и да се интересувате и да пазите българското. Обещаваме, че ще го направим. Да, и да го предавате. Такава донка през силки до немари бяло момиче. Такава донка през силки до немари бяло момиче. Три пъти донка метнала до немари бяло момиче. 300 се жички скъсали до немари бяло момиче. Викнала донка да плаче до немари бяло момиче. Олеле Боже, що стана до немари бяло момиче. Как ще да кажа на мама до немари бяло момиче. Мъчно се тъкат през тилки до немари бяло момиче. Нашата разходка продължава в работилницата на Петко Сомлев, майстор един от най-старите занаяти, познати от човечеството гранчарството. Според данни от археологически разкопки, още в началото на новожелязната епоха траките са познавали крашното гранчарско колело. Основата на този занаят е глината, от който са се изработвали красиви глинени съдове. Колоритът от шарки върху керамиката се постига по различни начини, но за тях и други тайни на занаята ще попитаме Чичо Петко. Да, благодаря. Добре дошли, деца, в нашето ателие. То е малко и семейно. Работим от 20-25 години заедно с моята съпруга. Аз съм завършил керамичен техникум 5 години в Троян. И след това съм работил 3 години в Троянска керамика. Работил съм в керамичния цех в квартал Видима. На времето имаше 2 цеха тук в Априлци. И имаше много майстори, точари, шарачи. И след демократичните промени направихме тази малка работилничка и работим и двамата така по обем не много голям, но семейен бизнес, така да се каже. Керамиката е много стар занаят, който на времето хората са, някои семейства са издържали от този занаят. Предимно са правили съдови за бита, като вземем стомна за вода. Хората са ходили на кладенците, наливат водата в стомната и самият керамичен съд държи водата студена. Правили са рахатки, които тези рахатки представляват един много красив съд, ще ви го покажа после, стар много, над 100 години е. И с него се носили храната на полето. Чашите за вино, чашите за ракия са правили чини и купички. Предимно децата са били много на времето, по 3-4 деца в една паница са сипвали да се хранят. Керамичните изделия, след като са ги изработвали на крашното колело, има няколко вида декорации. Например, с фиба са декорирали самите съдове. След това шаренето се е извършило и декорацията с рог. Рог, това значи от животно и вътре в рогът се слага самата ангоба и шарят съдовете. По-късно вече се възновяват нещата и почваме с тези туби. Много така известна става керамиката между 70-те и 80-те години и се прави голям износ за нашите социалистически страни тук, за поморето, предимно за туристите. Също се изработват керамични фигурки от, например, ние тук сега сме направили, ще ги видите, кученца, зайчета, виждали сте ги, тези големите патенца и така. Сега аз ще ви покажа как се точи, само че не на колело, което е ръчно, а на електрически мотор. И ще видите, ще изработим заедно с вас няколко други
предметчета и след това ще дойде някой майстор, който да се научи стадреви да смените. Пускайте сега там колелото. Сега ще направим една вазичка. Най-важната работа в гранчарството е ръцете да са мокри и топката от глина, която е, та, да е от хубава глина, да се центрова. След като се центрова, се пробива с пръстите. Ето така. И леко по лека започваме да изтегляме нагоре. Аз ще направим една вазичка. Това помощно средство на времето старите майстори са използвали дървена цикла, се казва, от дърво. С него са заглаждали, а сега вече ламаринки, които по... Моята съпруга и аз членуваме в Занаятчийската камара, ето ми майсторските свидетелства. Значи явявали сме се на изпити. По-рано бехме членове на за другата на майсторите, но това вече не съществува. И сме членове на Занаятчийската камара. Значи това е една миниатюрна вазичка. Сега, за да отрежем, трябва да имаме телчица. Ето. Отстоя малко-малко. Сваляме. Значи днес, утре като пристои, на другия ден се обръща, заглажда се дънцето и вече шарачката, която е, търси влажността на самия съд, да стане както са сега тези пепелничета там, за да може самата глина да издържи влажността, да не се спука. Значи търси се влажността. Сега ще направим нещо друго. Значи в този занаят трябва да имаш така желание, тръпка. Инак, както казват хората, нямаш желание, на сила не става. Труден е. Той е един от на времето хората са ходили чараци. И най-трудният занаят е бил златарството. Значи там са учили около 10 години на занаят. А при керамиката на 6-7 години са получавали вече там черак, калфа и така нататък. Той е една чашка. Така.
Тук бутах някъде ти очицата отвънка на мазичката има тел. Я ме да сети. А, ето, ето, намерих. Намерих. Да. Сега ще източим една нещо по-голямо. Една саксия. Ето вече виждате как съм е центрова топката. След като се центрова, вече почваме пробиването. Не от всяка глина може да стане керамичен съд. Значи, хората на времето са избирали кариери, копаяли са я, глината е прилежавала една зима, за да може да стане на следващата година за работа. Значи, те са чепкали, тогава не е имала тази техника, вакуум гленовеси, филтри и след като презимува една зима, тогава започват да работят с нея. Да. А какви материали се използва за този занаят? Ами, започваме от глината. Значи, ние взимаме готова. В Троян има фирма, която се занимава с по-точно дебнио. И ходим и взимаме готова. След това ангобите. Ангобите са цветовете, които се добиват. Ето както това е. Бялото, черното, синьо, зелено, които се използват в керамиката. След като се изпече съда един път на бисквит, се пече втори път на глазура. Значи глазурата представлява бяла течност, вид стъкло, която вторият път се пече при 1000-1100 градуса и се добива вече готовият вид на самият предмет. Освен глазурата, в керамиката се използва още че не мога да фана тук. На времето са използвали старите майстори дървени пещи, а сега ги печем при електрическа електроенергия, която, нали ви казвам, трябва да има до 1100 градуса. Имаме компютър, на него се определя температурата. И това са предимно нещата, които ги използваме при керамичното производство. Той се казва сега кадрене. Аз съм много радвам, че имам такива гости и да нови за напред. И знаете, след като поисъхне този предмет сега. Тук му се пробия дупчицата, после се прави една подложка за сафийката и вече я чакаме да стане за печене. Ето. Сега ще направим още нещо. Да отцапам малко, ма да личи, че си ходил в Кранчерница.
вие откраднахте или наследихте занаята? Не съм го откраднал, защото от моят род нямаме такива гранчери. Просто в училището и в троянска керамика, като съм работил 3 години, там той занаят се краде. Браво, много хубав въпрос. Занаят се краде. Учил съм се от добри майстори. И те предимно са от нашия край. Все са покойници. Вече Ангел Ангелов, Марко Стефанов, Иван Стойчев. Все са хора от този край, а са заминали да учат на времето в Троян. И след това са останали там да работят и жители на града. Най-трудният предмет е стомната, делвата. Стомната много трудно се изработва, понеже има много тънкости там в нея. Ето го едно стомне, само миниатюрно е. Там, вижте го. А стомната е малко по-голяма, тя е около 2 литра се прави. Така. Това са купички за нишесте, за мляко сури, за всичко стават. За фъстъчки, ядки. Така, иска ли някой сега да се пробва и да работим заедно? Някой момче, момиче? А? Не бойте се, аз ще му помагам. А? Добре. Сега, колега, здравей. А, така. Намокри ръчишките. А, тъй. Добре. Сега казахме, първо че ще центрова. Ми давай ръчичката тук, тази. Е така. А, така. Чувстваш ли гината как бяга в ръката си? Да. А, така. Дай и другата ръчичка. А, така. Браво. Браво, браво. Добре. Чакай сега да видим какво направи. Центровахме ли. Браво. Виж, че горе-долу е центрова. Аз ще ти помогна. Сега с тези пръщите ще пробиваш. А, така. Леко, леко, бавничко, бавничко. А, така ще турим водичка сега. Така. Сега дай твоята ръчичка отвънка. Да оформим. А, добре. Браво. Как се казваш ти? Ренета. Рени, браво. Сега издигаме нагоре. Браво. Браво, моето момче. Добре. Още. Дай, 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 дай. Браво. Сега нещо трябва да измислим да правим. Така. Дай да го отворим малко навънка. Дай пръщите тук така. А, така. Добре, да не го скъсаме вече. Сега остави го така. Дай ми цикличката. Браво. Сега, взими тук с ръчичката и го подкоси така. Дай пръщите сега тук така. Така, добре. Сега с твоето пръщи направи тук така. И така, бутни, така, така, браво, браво. Аз сега на същоположната страна, така. Добре. Сега, този съд, ако е по-голям, тук майсторката слага една дръжка и става една бомбонерка, кошничка. Направихме с тебе, двамата. Така, сега ще отрежиш ли? С това? Да, само че плътно така, отдолу. Ето още едно нещо, което се използва в занаята. Тел. Така, сега аз ли да те сваля или ти? Защото аз ще ти изпека, след време ще си я вземеш. Така. Дай да направим още нещо, да му кри да ръката. Така. Стъпила се на колелото. Да, вдигни там този крак. И тук го тури някъде. Или тук има и на такова, виж, на дъска. Чакай. Да. Ей, тук, тук, тук. Те си голяма. Тай. Пак ще центроваме. Тай. Виждаш как бяга, нали? Вината, Жулио ръчичката.
Сега съм аз, двете ръчички дай. Хайде, браво. Виждаш, че си е централа, сега пробивай. Пробивай, лекичко, бавно. Дай, оп, няма нищо. Дай ще го направим. А това? Той там го фър. Браво. Така, сега да не го скъсаме, дай да правим нещо. Така, добре. Сви го сега тук отдолу. И да направим една яйце поставка. А така, дай, браво, браво. Браво. Стига да не го скъсаме. Така, сега с това нещо, вливаме. Ключим, ще да... Така, фаден пол месеца тук, дъж го в шляфа, не го не бой се. Ти отвън, аз отвътре, така. Да направим една форма. Така, сега тук дай пръщето. Ала така. Браво. Добре. Повече няма да го таковаме, защото ще го развалим. Други иска ли някой? Благодаря ти. Браво. Ти как се казваш? Аз се казвам Петър. Добре, колега. Айде, дай да се отцапаме сега, на мокри. Дай другата речичка, дай. Не бой се. Добре. Петре, добре. Сега, дай да пробиваме тук. С това пръщ, кое ти е удобно, едното или другото? Да. Боли ли те ръката така, като натискам? Не. Боли? Не. Дай сега отвън ръчичката твоята, а така. Дай да разселим нататък, а така. Стани една чуйка, една фокера. Така, сега. Аз ще държа така, а ти с твоето пръщи натискай надолу. Е така, виж. Е така да стане. Сега дай тука. Натисни, не бой се. Да е накъден. А, така. Браво. Дай пак. Да излезе твоето пръщи. Добре. Дай. Браво. Браво. Добре. Ще гледаме да има и симетрия. Значи още двенки трябва да турим. Така, дай. А, така. Натисни. Добре. Тук, значи, това нещо в занаята се маха водата. Да, защото ако се остане с вода, се пукат. Е така. Значи водата е махане. Сега ще му направим едно столче. И земите очицата я срежи се. Кой е по-голям предмет, значи може да стане фруктера за плодове. Но тук излязоха твоите пръщчета, маленките. Дай пак ръчичките на макури. Дай се, централваме. А, така се, давай да пробиваме тук. Какво са разследи той кордо? Така, браво. Сега дай да го направим така. А, така, добре. Сега, ето и нещо. Отгоре по периферийката го пусни така. Лекичко. Браво. Направим един вид украса. Значи, тъй като е по-голямо, става за всичко.
Сега ще ти ги запазя тези работи, ако искате, ще ви ги дам. Ще ги опечем. Аз лежи го. Чакай да спре. А, и те можеш. Оп! Браво, браво, Петре. Тук пак се движиха твоите пръсти. Там виждаш. И тук отвън, където виждаш къде е, че повечето и твоя направата. Да. Благодаря. Ясно, благодаря. Какво ще ни покажете днес? Днес ще ви покажа една от най-старите шарки. Това е троянската капка и балканския букет, които шарки са от, може би, от 30-те години на миналия век, понеже преди това са шарили хората с рогове и шарките са били по-разлати, не са можели да ги правят по този начин. Но в 30-те години започват да излизат ето тези помпички и в Троян усъвършенстват троянската капка и балканския букет. А какви бои се използват? По принцип се използват земни натурални бои. Понякога се слагат отцветители, които са в нос от Чехия, от Италия. По-голямата част са изкопаеми самите бои от специални кариери и защото всяка една глина не може да се направи за боя. А вие имате ли любима шарка? За мен всичките шарки са любими, понеже когато се изпече да стане готов предмета и като видя как е лъснал и на мен ми прави удоволствие да го видя този предмет, а още повече се радвам, когато като дойдат клиенти да го закупят и му се радват много повече от мен. За мен всичките шарки са ми еднакви, всичките са ми любими. Коя шарка е най-трудна според вас? Ами тази, която ще ви покажа в момента. А може ли да видим сами? Сега ще ви покажа и ако искате, даже след това мога да ви дам и ви да се пробвате да направите по някоя шарка. Разбира се. Добре, да започваме. Първо центроваме предмета, след което нанасяме, това се казва ангоба, нанасяме ангобата. Сега ще пуснем спирали. Едната ще бъде навътре, другата ще бъде навън. Правим подготовка за балканския букет. А тук отвън ще направим спирала нагоре, която ще бъде за троянската капка. Ето сега пускаме капките. Изтегляме с лампата нагоре. Сега тук вътре започваме да правим балканския букет.
Ето сега в момента ви показах две шарки на едно. Харесаха ли ви? Да. А сега ще работим ли с някой от вас? Да. Хайде колежката да заповяда. Добре дошла. Добре заварила. Дай ми ръка. Сега ще центроваме, нали? Да. Така. Сега няма да се притесняваш, защото ти все още се учи. Ти, нали, до сега се учихме и може да не стане точно както моята шарка, но всичко не, всяко едно нещо става с опит. Колкото повече го практикуваме, толкова по-добре ще ни стават шарките. Сега ще видим ни докъде сме стигнали. Хайде сега да хванем тубичката, венките, да ти помагам до някъде, а оттам насетне ти ще почни самичка, нали? Да. Браво на момичето. Сега това беше спиралите да. Навътре и после навън, нали? Да. Сега навън. Сега нагоре. Направим троянската. Сега какво правим? Тази. Капката. Сега, така, по-малка капчица. Хайде, продължавай сама вече. С кръчето долу си бутай колелото. Браво. Смело. Браво, браво на моето момиче. Много добре се справяш. Така, да малко да го завъртим, да може да му изравним капките тук. Е, сега ще изтегляме с сламката нагоре, пак кръчето отдолу. Така, сега започваме лаканския букет. Да. Да направим един. Айде, продължавай само. Браво. Ето как набрахме цветята тук и ги подредихме на букет. Нали?
Браво! Много хубави букети. Много добре ги разпредели. Сега тук и тук. Спокойно. Кръчето пак на колелото. Така. Браво! Сега с тънката сламка започваме всяко едно навътре. Сега навънка, помежду тях. Браво! Ето виж как си знаеш урока. Браво! Да. Така. Сега тук ще му сложим и на бяла точка в средата. И тук белите очички. Браво на момичето. И сега последно черните точки тук. По-смело. Браво на майсторката. Доволна ли си? Да, много. Аз ти благодаря. И аз благодаря. И много бързо възприемаш. Поне един от вас дано ми поеми занаята. Хайде сега да видим и с това момче, какво сме научили. Сега първо ще ти центровам. Сега хващаме тубата с двете ръчички. Удобно ли ти е столчето? Да. Добре. Сега тук дай палчето и аз ще ти натискам палчето, за да усещаш колко боя трябва да изтъкаваме, да източим. Смело, смело. Браво. Сега тук отвън няма нищо, то ще се ги върши това. Браво. Аз нали ви казах, няма да бъде същата шарка като моята, защото този занаят се учи много години. На времето златарството и керамиката са били най-трудните занаяти. Златарството се е учило 10-12 години, а керамиката 8-10 години. И ние дори, че я работим толкова много години, пак допускам някой път грешки. Така че няма да се притеснявайте. Браво на момчето! Сега ще пускам и капката, нали? Да. Добре. Малко повече. Интересно ли тя? Да.
Така? Браво. Сега черните капчици, по-малки капки. Искаш и самичък вече? Да. Сега кръчето и си върти колелцето лекичко, бавничко и си пускай. Боже ми. Чакай, че се тръсти. Така? Давай. Няма да добляваш, нали знаеш, да боя в боя трябва да бъде. А, така. Сега с кръченцето си при... А, така. Спокойно, спокойно. Браво, давай. Премести си колелото. А, така. Давай. Продължавай. Браво. Малко повече, слушай. Няма нищо. Мисти си колелото. А, така. Браво. Наведи малко. Така. А, така. Браво. Е малко така да ги изравним. Сега с лампата изтегляме нагоре лекичко. И с кърчето си мести колелото. По-смело. Много е интересно. Така ли? Да. Еми... Давай да продължаваш занаята. Добре. Така. Сега вътре ще правим букета. Да. Сега ще ти направя едно букетче. Ето като не жакат, но ще го направим така, за да може да се разтегли. Лекичко го изтеглям. Така. Сега, от средата и започва. Айде сега. Да видим какви цветя ще набереш на мама. Браво, давай. Такъв букет ще направиш. Така. Както го направиш, това си е твое произведение. Браво. Я виж, ти даже по-хубаво го правиш от мен. О! Не. Тук май няма да има място за още един. Няма и да. Или един малък. Ми един малък. Както си решиш. Така. Сега ще им капнем по една бяла точка. Тук и тук. Айде си. Малко по-навънка. А, така. Да. Така. Сега с тази сламчица всички ти точки, от всяка една точка навътре, в средата караш. Лекичко, нежничко, не дей да чупиш сламката, така лекичко я дръж. Браво. Но обратно, но обратно. Така, така ще ти е по-лесно. От капчицата хващай. От самата капка. Браво.
Сега навънка. Но тук доблегнахме и ръчичката има. Има на пръщчето, аз се обръщи тук така над капката. Сега тук така навънка. Между всяко едно. Смело, смело. Така, и сега по една черна точица тук на беличкото, да стане завършен вид. Браво на момчето. Доволен ли си? Да. И с това момче направихме двете шарки на едно. И троянската капка, и балканския букет. Благодаря. Заповядайте отново, когато имате възможност и време. Винаги добре дошли в работилничката на Нивяна и Петко Сомлеви. Благодаря. Благодаря. Довиждане. Ние знаем песен за вашия занаят. Искате ли да ви изпеем? Да. Да, на драго сърце ще ви слушаме.
Младите фабрилци винаги са будили заслужен интерес и любов към тях. И днес, когато влезем в работилниците на майсторите и поискам и да ни покажат някои от предметите им, те ни го подават с две ръце, както се подава рожба. И в съзнанието ни неусетно идват думите «Златните ръце, майсторе». А моята прабаба често казваше, какво ли му трябва на човек повече? Една хубава песен, малко сила под краката и ей тоз Балкан. Нея съм запомнила, че голямата красивата песен няма залез. Предава се от уста на уста и се прилива от душа в душа. Песента беше духовното имущество на баба. Тя се предава от поколение на поколение. Ние сме децата от детска фолклорна група Балкански букет и детска фолклорна група Априлски звънчета, град Априлци. Срещнахме се с женска певческа група при Народно читалище Светлина 1895 година. Те ще ни изпеят две песни, а след това ние ще изпълним още няколко песни, на които те са ни научили, а след това няколко обичая, които също те са ни ги показали. Небе, ветрене, Алла, мили, бе, помило, Алла, мили, бе, помило.
помило. Да знае, мама, да знае, да знае, мама, да знае, да знае, да са не жени, да знае, да са не жени. Набирам си за спомен китка здравец. Отпивам от чешмата глътка жажда. Разбирам, че кръвта вода не става и песен в сърцето ми се ражда. Я доле на могилка, в село му се тъпан чува. Я доле на могилка, в село му се тъпан чува. Разпрегна си двата вола, че отиде у селото. Разпрегна си двата вола, че отиде у селото. Че обръсна бяла брада и мустаци. Че обръсна бяла брада и мустаци. Че се хвана на хорото при момите. Че се хвана на хорото при момите. Хем играе, хем ги пита, хубав ли съм дядовите. Хем играе, хем ги пита, хубав ли съм дядовите. А му мимо отговарят, хубав дядо и не твърде. А му мимо отговарят, хубав дядо и не твърде. А му мимо отговарят, хубав дядо и не твърде. А му мимо отговарят, хубав дядо и не твърде. Като яре постригаче, като прасе опърлаче. Като яре постригаче, като прасе опърлаче. Тръгна Станка за водица, скрива нова кобилица. Тръгна Станка за водица, скрива нова кобилица. А насреща у дома до тона Станка проговаря. А насреща у дома до тона Станка проговаря. Дай ми, Станке, студна вода, кладенчова. Дай ми, Станке, студна вода, кладенчова. Мене мама заръчала, ерген вода да не давам. Мене мама заръчала, ерген вода да не давам. Тръгна Станка за водица, скрива нова кобилица. Тръгна Станка за водица, скрива нова кобилица. Казват, че полето ражда жито, Балкана песен, а народните песни обичаи са древни и вечно млади и кой ли може да надмине силата и богатствата им? Хайде да играем! Хайде! Хайде! Но на какво ще играем? На отваряй калопорти! Отваряй калопорти! Отваряй! Ще да мина кало децата! Отворете, затворете и един оставете! Ябълка или круша? Ябълка! Зад мен! Отваряй калопорти!
истината, че днес е Игнаш ден. Идваме, мамо, идваме! Ще приготвим трапезата! Хайде, тръгвайте и носете сливи, ябълки и орехи, за да подредим трапезата! Тръгваме! Тръгваме! Деца, идвайте бързо! Носете ябълки, за да подредим трапезата! Хайде! Идваме, мамо, идваме! Сложете ги, хайде, слагайте ги! Ау, че богата стана трапезата! Богата стана, богата! А пък ви вземете да навивате кълбета, за да не се запъртат си яйцата и да има много пилета. Хайде, вземете го. Давайте. Хайде, давайте, по-бързо, по-бързо. У, колко хубаво стана! Зато ли се навива тая прежда? Затуй, айде навивайте кълбета, за да има много пилета. Защо приготвяме толкова рано трапезата? Защото днес е Игнаш ден и който първи влезе в къщи, трябва да го поканим. А знаете ли как се казва на първия влязъл в къщи? Не знаем, не знаем. И как се казва, мамо? Първия влязъл му казваме полязник и се смята, че ако полезът на първия гостен е недобър, ще е добра и предстоящата година. Мамо, мамо, кой беше полязък на Игнаш ден миналата година? Баба ти Станка. Дано и тая година пак да е тя. Добра е Станка, добра и за той годината беше плодородна. Бабо Някой Марио, вика, бабо Марио. Станка съм Станка. Станки, ти ли си, ма? Аз съм, Марио, аз съм. Влизайте, влизайте. От кога чакаме да видим кой първи ще ни полезе? Ама аз ли съм първа? Ти си. Добре, че беше първа, защото Илани беше първа с твоите внучета и годината беше плодородна. И тая година ще ви благословим да е щастлив вашия дом и плодородна годината. Да ви даде дядо Господ много лаганца. Да ви даде дядо Господ много теленца. Да ви даде дядо Господ много яреца. Да ви даде дядо Господ много кончета. Да ви даде дядо Господ много пиленца. Да ви даде дядо Господ много патенца. Да ви даде дядо Господ много прасеца. Да ви даде дядо Господ много здраве в тая къща и плодородна година. Дано и вие да сте живи и здрави. А сега, деца, да поканим полязниците. Седнете, че да не стават кокошките от полозите. Хайде, сядайте. Вземете си ябълки, сливи и орехи. Хайде, вземайте си. Аз си взех ябълки. Хей, че са сладки. Аз си взех сливи и орехи. Чакайте и аз да си взема нещо, да е богата реколтата и да се роди от всичко. Хайде, вземете си вие, вземайте си. Аз си взех огъхи, като изляза ще си ги изям. Аз си взех сливи. Аз си взех ябълки, ей, че са сладки. А сега, деца, е време да си ходим. Ами да си тръгваме, бабо, да си тръгваме. Да сте живи и здрави, че ни споходихте на Игнаш ден и ни благословихте. Да сме живи и здрави и ние, и ви, и да е плодородна и тая година. Хайде, деца, да изпратим полязниците. Хайде, деца. Ако тръгнеш рано сутрин към реката, ще се ахнеш от почуда. Къде са тръгнали момите в тая мразовита сутрин? Луди, млади, поодели. Огън гори на планина, виждам го, гледам го. Огън гори на планина, виждам го, гледам го. Дай ми, мамо, верен другар, да видя. Дай ми, мамо, верен другар, да видя. Наци щерко, верен братец, да иде. Ти щерко, верен братец, да идеш да видиш. Той е верен и неверен, нещаго. Той е верен и неверен, нещаго. На ти щерко, първо ли бе, да идеш да видиш. На ти щерко, първо ли бе, да идеш.
верно, искам го, искам го. То е верно и най-верно, искам го, искам го. Хайде да подготвим всичко за дайларата. Хайде, хайде! Наля вода в менчето, че като дойдат момите и ергените, всичко да е готово. Да сложи, че миг в менчето. Сложи, сложи. Хайде, пускай, пускай. Аз пък ще сложа жито. Не, няма да слагаш. Защо? Знам от баба, че жито не се слага. Добре, няма да слагам. Хайде да украсим това менче, за да е хубаво, както са хубави момите и ергените. Хайде тогава да започваме да украсяваме. Да започваме, да започваме. Хайде, украсявайте. Хайде, сложете ето тук малко здравец. Хайде. Чакайте, аз искам да сложат моя здравец. Направете място и на нея. Хайде, сложи, сложи. И аз искам да сложат моя здравец. Хайде, направете и място и на нея. Слагайте, като гледам много хубаво става менчето. Дали ще са хубави момите и ергените? Не знам, не знам. Хубави ще са, как няма да са хубави като са млади? Аз нося чимши за менчето. Ще го сложа, за да е по-хубаво менчето. Няма, няма да го слагаш. Защо? Чимшир не се украсява менчето, а само със здравец. Добре, няма да го слагам. А сега да видим кой за кого ще се ожени. Ами на когото какъвто му е късмета. Чувам песен, ще отида да посрещам момите и ергените. Не бой се, радорадке от кърджалици. Баща ти има радо къщи високи, къщите дава радо тебе, не дава. Не бой се, радо радке от кърджалици, не бой се, радо радке от кърджалици. Баща ти има радо брези биволи, биволи, дава радо тебе, не дава. Не бой се, радо радке от кърджалици, не бой се, радо радке от кърджалици. Баща ти има радо ниви широки, нивите, дава радо тебе, не дава. Не бой се, радо радке от кърджалици, не бой се, радо радке от кърджалици. Баща ти има радо много жълтици, жълтици дава радо тебе, не дава. Носите ли се пръстените? Носим ги, носим ги! Хайде тогава, пускайте ги в менчето. Хайде, пускайте. Пускайте, пускайте. И да не някой да е забравил да си пусне пръстена. Не сме, не сме! Жълто було трески избира, дай ладо. Това е на женитба. Още тази година ще бъдеш булка. Е, като е речено ще бъда. Ще бъдеш, ще бъдеш. Искри скачат на кузмичка, дай ладоло. Бръкни буне, извади пръстен, дай ладоло. Моята е пръстенът. За ковач, ковач ще се ожениш. Ех, че това е много хубав занаят. Хубав е занаята. На стол седи, книга пише, дай ладоло. Бръкни буне, извади пръстен, дай ладоло. Моята е пръстенът. Даскал, даскал ти е на късмет. Ах, дано да е нашия даскал цело. Що ми искаш да е той, той да бъде? Синьо небе, ясна звезда, дай ладоло. Бръкни буне, извади пръстен, дай
Не, пръстенът е мой. Защо спорите? Защото пръстенът е мой. Я погледнете хубаво пръстена и кажете на коя е. Е, не е моят. Аз ти казвам, но ти като спориш... Хубавец, хубавец ти е на късмета. Но и аз съм хубава, я ме погледнете. Хубава си, хубава си. Босо зайче на партина, дай ладоло. Бръкни буне, извади пръстен, дай ладоло. Моят, моят е пръстена. Сирак, сирак ти е на късмета. Е, не ми се искаше, но... Е, то не може всички да са богати. Той пък ще е богат по душа. Дано, дано! Гривни жвака под възглаве, дай ладоло. Бръкни буне, извади пръстен, дай ладоло. Моят е, моят е пръстена. Мале, за злата ще се ожени, ще носи все златни накити. Ще нося като ми направи. Ще ти направи. Шитари за недошита, дай ладоло. Бръкни буне, извади пръстен, дай ладоло. Моят е пръстенът. Млад ще се ожениш. Е, не ми се искаше толкова млад да се задумя. Тя и момата ще е млада. Добре ще е да е млада. Млада ще е, млада като тебе. А, пръстените свършиха. Чухме кой за кого ще се ожени, а сега да се тропнем и едно хорце. Да си тропнем! Ален Божур в градина Мария, ноле любеле. Ален Божур в градина Мария, ноле любеле. Наведи се от късни го Мария, ноле. Мария, ноле, любеле, затъкни го на страната, Мария, ноле, любеле, затъкни го на страната, Мария, ноле, любеле, на страната, на дясната, Мария, ноле, любеле, на страната, на дясната, Мария, ноле. Чухме на кой какъв му е късмета, а сега да се тръгваме. Да си тръгваме! Огън гори на планина, виждам го, гледам го. Огън гори на планина, виждам го, гледам го. Дай ми, мамо, верен другар, да видя. Дай ми, мамо, верен другар, да видя. На ти щерко, верен братец, да идеш да видиш. На ти щерко, верен братец, да идеш да видиш. Той е верен и неверен, неща го, неща го. Той е верен и неверен, неща го, неща го. На ти щерко, първо ли бе, да идеш да видиш. На ти щерко, първо ли бе, да идеш да видиш. Той е верно и най-верно, искам го, искам го. Той е верно и най-верно, искам го, искам го. Ние
сме децата на Априлци. Родени под чарени сенки и влени в пъстра балкантийска лука. А какво е за нас, Априлци? Може би скритата сълза в очите на баба. Може би посеченото от грижи чело на дядо. Може би оная незабравима стряха стаила суровата литопис на нашия балканджийски род.